Българският пилот във Формула 3 Никола Цолов пусти картинг писта Варна, където се срещна с фенове и раздаваше автографи. Пред медиите състезателят сподели. Никога не съм бил специално тук във Варна, така че за мен ще бъде доста интересно да науча писта и нека да видим днес. Какво ти зареждат тези срещи с фенове? Какво ти носят? Какво ти дават? Мисля, че ми дават доста позитивна енергия. Мотивират ме още повече да продължавам да правя това, което обичам най-много. И се надявам да мотивирам и други хора около мен. Утре ще участваш и в големия финал на летния шампионат. Какво е чувството? Чувството е страхотно. Това за мен да се състезавам винаги е най-важното нещо. Няма значение какво, кога и къде. Приключи с 3 победи, ако не се лъжа, този сезон във Формула 3. Доволен ли си от представянето си през този сезон? Доволен съм от втората част на сезона със сигурност. Може малко по-добре в първата част. Имаше няколко проблема, но всичко е част от процеса на учене на нещата, така че се надявам за следващия сезон нещата да се съберат заедно, така да кажа, и да хванем добър ритъм. Подготовка за следващия сезон, кога започвате? И тя вече започва, тя никога не свършва подготовката. Така че докато не дойде първото състезание, е подготовка. Кога стартира? Първото състезание е март месец до година в Австралия. Колко далече е Формула 1? Предполагам, че това е голямата мечта и на теб и на теб. Така е, реално е доста близко, но за същото време доста далече. Само две крачки напред, които се постигат с добри резултати, добра финансова подкрепа също така от спонсори и така нататък. Така че не бих казал, че е чак толкова далече. Каква е ролята на големия Алонсо в цялата схема? Помага ми всичко, което може. Реално той е най-опитният някога пилот във Формула 1. Тоест, той винаги може да ми каже всякакви характеристики за всяка писта, всяка кондиция и да ми помага във всеки момент, който ми трябва. Каква е рецептата или по-точно казвам формулата за успех на Никола Цолов? Какво ще кажеш на младите хора? Какво да следва? Най-важното моето мото е никога да не се отказваш. Никога не се предавай, давай всичко от себе си. Когато работиш за това, което искаш и правиш всичко възможно в живота ти всеки ден, за да си най-добър в това, което правиш, нещата се получават. И за финал, на кого искаш да благодариш за това, което си направил до момента и до къде си стигнал? Искам да благодаря на всички, които ме подкрепят до сега като цяло. Разбира се, на моето семейство, те винаги са до мен, майка ми, баща ми, сестра ми, всички. Също така спонсорите ми, без финансовата подкрепа няма как да се получават нещата. И разбира се, феновете за цялата енергия и за тяхната морална подкрепа. Никола Цолов завъртя няколко обиколки на пистата, а утре ще участва в големия финал на летния шампионат на картинг писта Варна, който ще излъчи шампиона за сезона.